Щастливия вечер и в единствен миг, щом изтъкали, ще се прероди вечност и в красота, докосни веки. Думите за Айде, колеги, нет. Дай да покажем как самията. Много ясно. Много сте тихи. Шефът подготвя и следващ хонорар. Много сте тихи, защото и това не е окей, защото аз дойдох тук да се забавлявам и преслава направя една от най-хубавите ми вечери на морето това лято. Искам да дадете малко обич и шум. Планета! Добре ли ви е? Okay. Много ясно. Бурганската сцена, върчето, централа, Креско Бейс, Мария Елена, Мео Максио. Виждаме едно, тука ми се готино, леки до земята и в нас лето на почина. Да ми е удобно, добедо ми сочно, ставам да животно, екипата по-точно. Може ви нарочно, забавете мощно, аз тук глупости за нея ма изгодно. Карам до веляк и гледам всичко да е точно, мога да награля пълнотара денонощно. Пуши от Ямайка, слаги на майка, карана е лъскавата скъпа таратайка. Всяка нощ уши пари събране на мозайка, после ми звани, че съжалява и завайка. Цялото им масло, при вас ми го